Здравейте, приятели. Преди около седмица направих едно клипче за това как се справя Вулкан 3 с различни потегло проектили и съответно различна скорост. Естествено, получих много критики, като смея да твърдя, абсолютно всички са напълно основателни. Първото беше за звука. Признавам си, звука на моите клипчета е малко зле. Второто основното беше, че стреля в една и съща точка, така че не можаха да бъдат разделени групите, които прави с различните проектили. И третата е за това, че все пак не беше сигурно дали мина звуковата бариера някой от проектилите. Сега ще повторя същото клипче, само че съм взел малко по-различни проектили. На първо място са HN40 грейна. След това ще пострелям с 34 грейна, с HN25 грейна, нокаут на GSB и за последно ще оставя слъговете на Nielsen, които са 17,5 грейна. За съжаление на FX хроното не може да измерва големи скорости, затова ще ползвам рогатката и ще трябва да диктувам всеки път какви са скоростите, за да ги разберете. И така, започваме с 40 грейновите. Двеста и осемдесет. 280. 280. 281. Зареждам 34 грейна. 5 проектила. Двеста деветдесет и четири. И това бяха 34. Сега може би ще стане интересно, защото ще сложа 25 грейновите. 2-то, което е интересно, когато настроявах пушката, стреляше 40 грейновите с 290 и 4295 метра в секунда, а тук на 100, защото все пак е около 0 градуса, скоростта падна на 280. Така, HN25 грейна. 322. 322. 327.
Имам няколко останали нокаута. Леко ще напълня от това. И докато се напълни, ще сложим пето слъговете на Нилсен, които са 17,5 грина. Вече на 100% трябва да имам заклата граница. О, да видим какво ще направим. Няма никаква реакция на хромото. Но няма реакция. Не отчита нищо. Така, не са нищо не отчита. Но според мен на 99% сме минали звуковата бариера. Сега набързо, но все пак това е групата на 40 грина. Това е групата на 34 грина. Това е 25. Това са TSB нокаут. И ето ги Нилсен 17,5 грина. Доста отворена група. Ако въобще може да се каже, че е група. Това е интересно.
защото това е 25 грейна, доста по-леко от 40-34, но въпреки това групата беше много добра. Това е за мен днес. Живот и здраве, ще се видим след седмица.